Здравейте, любими хора! Във втория родинен епизод на EcoCast. Тук сме с Лидия и с Симон. За какво си говорихме? Как бихте обобщили епизода с няколко... Няколко какво? Феми, аз бих започнала от това, че говорихме за Сдружение градски политики, техните ресори, транспорт, озеленяване. Какво друго споменахме? Споменахме също за нашата пилотна тема. Това е Прохладна София. Както също в епизода също много интересни теми, които са свързани с транспорт, озеленяване, енергия, води, климат. Тоест много информация свързана с идеята за една по-добра София. Точно така. Може да ни чуете, да ни видите. Да, това е. Канал 4 се реализира от Фондация 42 с подкрепата на фонд Активни граждани България по финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство.